Галата, оттам идва, да знаете, от мляко. През 11 век просто Галата се превръща в генуезка колония, когато тия римляни са загубили контрол над морските пътища, даже Босфора контролирали генуезците и те живеят там. Тая кула, известната кула, значи, е генуезка кула, да знаете. През 14 век се прави. Първоначално малко по-друг начин изглеждал. Отгоре е имал даже 8 метра кръст. И затова са викали още Христовата кула. Обаче по турско време кръста се маха, ясна работа, нали, вече мюсюлманска столица. И като пожарна кула се ползвал най-вече. В момента, нали, там може да се качвате, отгоре хубави снимки има, но както преди малко го казах, идете в задния двор на Сулеймания и там си има хубави, даже по-хубави видове и никой пари не ти иска. Солдан ще един бещаш таки джес. Не, там пак си интересно, Благословена кула много хубави заведения, има така хубаво си. Така малко по-тясно на тая кула, Джихангир се клада района. Джихангир, бохемите живеят там повечето. Например, един турски писател получи Нобелова награда за един от романици, Орхан Памут, и неговата къща е там всъщност. Той пак така, че в момента в Америка живее, нали, там в Джихангире. Сега, Енеджами, първата, втората, коя беше? Сулеймания. Не всички видяха просто, слава ги повторям. Сулеймания, ето, страхотна наистина, един от шедеврите на Синанакс, бих казал. Най-известният му шедевър е Селими в Одрин, а той е на второ място. Сега, минаваме Златния рог, моста Галата, който мост се слави със своите рибни ресторанти. Отляво е моста за метрото, портат, още два моста има. Фактически, да не бъркаме, ние не минаваме към Азия все още си Европа. Азия, като минем Босфорският мост. Тая кула му питаха някой от тясно. Това е телевизионна кула. В момента 525 метра височина кулата. В момента е най-високото съоръжение на Европа. Официално. Най-високото в Европа. 525 метра, да знаете. Тук искам да ви кажа нещо интересно. То не се вижда, но за информация да знаете. Точно тук зад спирката на трамвая, всъщност това е същата линия, която минава през вашия район там. Същата линия. Една линия тук само. Зад спирката ще видите сградата и едете градски транспорт. Към градски транспорт е сградата. Под тази сграда се намира второто метро на света, да знаете. Първото е в Лондон. Първото в Лондон, точно тук, ето, едете пеща отдолу. То не е и метро. Обаче пак включват в списъка на метро, тъй като е подземен транспорт. Ние го наричаме тунел. Само две спирки има. Първа е последна. Насам натам. Фуникулер, подземен. Значи, от 1875 година. Значи, някой, който не сте за пръв път тук, така за атракция, може да скачите там в това старо метро и ще се окажете в началото на улицата Истиклял. Пешеходна улица Истиклял, много интересно място. Като казвам интересно, аз ще правя турове с турци също, пешеходни турове. Тук много са известни такива турове. Запознато с града за турците. Например, неделя, еди колко си чакаме там на площада Таксим и тръгваме цял ден пешеходен тур. Бера, това е дето е Истиклял, нали, там много интересни пасажи има, сгради има, църкви и прочее. Истиклял наистина за това включва даже към туровете. Наистина, такова интересно място е. А дето минаваме в момента е Каракьой. Тук руски църкви има, на Бялата гвардия. Нали сте чували как бягат от Червената армия през 21-та? Първото място, където идват тия аристократи е Истанбул, да знаете. Макар че тук има война, обаче въпреки всичко турците ги приемат. Чакат около 30 хора около Принцовите острови 2 седмици и накрая ги приемат насам. Наистина, тук се отварят църкви, колкото и да е преходна точка Истанбул, пак една част се остават тук. Все пак, на руснаците им разказвам тези истории на Бялата гвардия. Например, един от тях, за да спечели пари, по рецепта на дядо си прави водка тук. Фамилията му е Смирнов. Разбрахте ли? От тук заминава за Париж после. В днешно време Смирнов е световно известна фирма. Ето е марка. Наистина. Тук прави, за да печели пари. Защото без стотинка остават аристократите, знаете. Най-известното казино, дето, нали, по-рано са казвали, ако не си пял там, нали, пред публика, значи няма да станеш известен. Максим казиното. Максим е името на един от тия белогвардейци също. Така много такива интересни истории има. Максим вече се затвори. Той беше най-известното.
Всички известни турски певци някога са минали през Максим. А това тук отляво, вижте стара такава сграда, Топхане, дом на Топой. Тук се прави Топой, османската армия. Значи, вижте, завоеването на Константинопол през 1453 година е първото завоевание в света с топове. В Netflix направиха прекрасен филм за това, раждането на империите, Мехмед II, султана, който завзема града. И мен ми хареса да ви кажа, малко документален, така и игрален документален, който играе Мехмед II и той сега е в затвора. Всички терористи. Половината Турция сме терористи, да знаете. И той е затвора. Има български корени, честно. Знам го. Тук отдясно е Истанбул Модерн музея. Някой видахте, Истанбул Модерн, ето е сивата сграда, там се вижда, на модерното изкуство. Тук до пристанището направиха много хубав той, като мол, Галата порт, да знаете, само че отворен на брега на проливото за тия сгради. Така, брендови магазини, маркови хубави магазини, хубави кафета, рибни ресторанти. Някой от вас, който не е за пръв път, тук ме нещо много да види, то макар че вече не е много съвсем Галата порт, вече станаха няколко години, ето с трамвая спокойно могат да е тук, значи и да се разхождате в Галата порт. Нали, винаги в нашите групи има хора, които не са за пръв път. Не знам как и съм сигурен, предполагам. То хубаво стане, нали? Много хубаво стане. Едно време нямаше така веси. Трудно беше едно време. Трудно беше. Сега вече махнаха. И гърците махнаха за турците тия визите за островите. Ох, да ви кажа, точно неделя Байрама почваше. Аз последния ден бях в Айвал Нощувка. По-надолу, нали, аз се по-надолу съм. 2 километра опашка за Лесбос имаше. Турски коли. По-ефтино от Турция стана там. Турция много по-скъпна. И нашите турци много ходят на там. Много лесно стана вече всичко.